Джорджия Николова, здравей! Привет! Джорджия, ангелско присъствие в 21 век, възможно ли е това? Във всички векове имаме трудове на знатни личности, които се опитват да обяснат присъствието на тези велики същества около нас. Напоследък стана модерно, като знание, но същевременно това е нещо много старо, този стремеж на човека да търси ангели, да си ги обяснява. И какво всъщност са ангелите спрямо хората? Велики българи от историята казват, че това са едни по-големи братя на хората, които са като пазители за човека в неговото развитие. Знаеш ли как някаква светкавица току-що ме озари и се сетих, че в студиото на новото познание съм разговарял с човек, който, за съжаление, почина в България, в Пловдив. Казва се Игор Волк. Един велик руски космонавт, който заедно с целия екипаж виждат ангелско присъствие около Международната космическа станция. И той говорише за това. И е говорил в това студио за това. И аз му зададох много плахо въпроса тогава. Днес вече съжалявам, но е късно. Ах, как се присетих. Прекъснах те. Колко много обаче са примерите за хора, които имат някакъв вид срещи с ангелите? Ти също? Или пък аз, сред музиката, ангелите са навсякъде около нас. Не е задължително ние си ги представяме във форми, защото все пак ангелите са едни по-фини същества от нас, с един друг достъп в космоса. Нашият достъп към информацията, към пространството, дори към времето, като информационно поле, е значително по-ограничен от това, което имат ангелите като висши същества. Кое е това нещо, което позволява на ангелите да имат такъв достъп? Това, че те са в единство с Господ. А човека се стреми към това единство да го възстанови в себе си. Няма ли много да ни обвинят в прекалено залитани в темата за Бог? Не се ли притесняваш от това? При средновековието е било по-опасно. Така че в днешно време мисля, че всички теми са достатъчно отворени, а прекаленото пренебрежение в последните 100 години на темата за Божественото, за Господ, за ангелите, за свръхестественото, за необяснимото, за небесното е довело до особено много падения или пък ограничения над човешката психика и съзнание. Така че в момента тя е особено належаща тема и обикновено хората, които имат разбиране по тази тема, са задължени да го споделят с другите хора. Като едно знание, което е полезно за човека. Първото знание на човека е познанието за Бог. Така че не мисля, че може да има такива обвинения. Всеки човек има различни интереси. Ако някой не се интересува от тази тема, ние по никакъв начин не може да го насилваме или да го задължаваме той да има интерес в тази посока. Но все пак има и достатъчно хора, които се интересуват от изучаването на ангелските иерархии, на божественото познание. Можеш ли да ни кажеш малко повече за тях? Едно от важните неща, които е нужно да осъзнаем за ангелите, е това, че там има понятието иерархия, както и по някакъв начин и на Земята то съществува. Но понятието иерархия в ангелските светове е понятие на функцията на съществата. Не на техните нива на развитие или пък някакъв вид състезателност, която придаваме ние на думата иерархия на Земята. Всяко едно небесно същество, което е част от ангелската иерархия, има своята функция и задача в божественото творение, както и ние тук на Земята, хората.
Те обаче са съзнателни за това. А ние хората много често все още търсим каква е нашата мисия на Земята, какво е нашето призвание, кой е нашия талант, каква е нашата лична посока на развитие. И по някой път дори се състезаваме с хората, които са разбрали какво е тяхното призвание. Това нещо не е присъщо за висшите същества, защото те осъзнават своята мисия и работят в колектив. А ние все още се учим да работим в един по-така грандиозен... Да, големи индивидуалисти сме, да, всички. Да, големи индивидуалисти сме и дори има един страничен ефект, че когато човек намери своето призвание, по някой път той развива своето его, вместо да го прилага това призвание в служба на цялото. Което не е присъщо за ангелите. Така че това са същества, които са възвишени, които са наши учители, наши примери. И доста са подозрителни и много тези случаи, когато човека в крайна нужда получава едно спасение от по-силните същества, които ние наричаме ангели. Когато той не може да получи помощ от човешкия свят, той получава една друга помощ, за да може живота по някой път дори да продължи. В крайни ситуации особено. Както се казва, знам, Джорджия, когато знам. Господ иска да помогне на човека, първо му изпраща човек, после му изпраща ангел и в една сериозна ситуация може и самия Господ да се прояви в живота на човека, за да му бъде в помощ. Ние сме задължени към тези познания да не им се присмиваме, да не подхождаме към тях с едно неуважение, защото когато го правим, обикновено тя природата има своите закони и има някаква ответна реакция на превъзпитаване към нас. А колко са силни тези същества? Колко много творения в човешкия свят са участвали. Като започнем от изкуството, в което са изобразявани, като стигнем до всичките тези архитектурни величествени постижения, а пък дори може да достигнем и до някакви по-рационални науки, като технологията, където също помагат в развитието на човечеството. Възможно ли обаче това да доведе до заблуда, ако човек не е достатъчно образован? Да, защото невежеството по темата за ангелите и превръщането на тази тема в една забава или пък едно лекомислие може да доведе човека до състояние той да не е в обективна връзка с действителността. Тоест да се случи бягство от реалността в психиката на човека и той да започне да си фантазира неща, които не съществуват. Това е ненужно. По-добрия подход е човек да изучава от великите личности на историята това, което са казали за ангелите. И като една научна система той да подходи към тая тема. А не със своята фантазия и въображение, защото там може наистина човек да влезе в едни заблуди, дори да стигне до една крайност, там където има най-малко ангели, той си ги представя и да обожествява неща, които не са божествени. Ти го употреби един много израз, който ми допадна. Научна система, тя възможна ли е в тази тема въобще? Ами, разбира се, дори когато отворим Стария Завет, Новия Завет, ето пак, нали, с подхода на религията, но там всичко... Религията наука ли е? Да. Да? А науката религия ли? Ах, каква контра? 1-0 за теб. Нали казахме, че няма състезание в темата на ангелите. Виждаме един доста добре устроен научен подход, който е заложен в Библията като система, като се започне още от сътворението на света, където съществуват ангелите, като присъствие на думата Елоим още в първото изречение на Библията, божествени същества, преведено от иврит. И после продължаваме в това, че там те имат част
в устройството на Божествения свят, т.е. те всичките са в една система на съществуване. Не са самостоятелни единици, които имат свободна воля като човека, а всъщност са част от една обща система на съществуване. Един общ разум можем да ги наречем. Ангелите. Като едно колективно съзнание, което работи единствено в посоката на развиването на Божественото. Без отклонения. Отварям моите записки и виждам книгата, наречена Орантия. И си давам сметка, че всъщност всичко е около нас. Въпросът е дали можем да го открием. Да, и какви са възможностите на човека да вижда ангелите без да се ги въобразява? По така една статистика, която може да се изкаже, обикновено човек вижда такива същества, такива присъствия около себе си в крайни затруднения. Защото тогава човек е някакси в друго състояние, принуден да се свързва с по-висша сила, която да може да му помогне, когато е т.е. в безсилие. Но това не означава, че това са единствените случаи, в които човек може да се свържи с такива висши същества. Ако човек е устроен да развива чистотата в себе си, със сигурност той ще се свързва с по-висши същества, които са по-чисти от нас, хората. Като съзнание говорим. Тук е важно да кажем, че чистотата е еквивалентна в квантовата физика и на честотата на трептене. Така че това са едни същества с по-висше трептене, към които ние е добре да се обърнем, но не като фантастични образи с криле дори или тази представа, която сме изградили, а по-скоро като символи на чистото съзнание, като архетипи на чистотата. Ако ние разглеждаме ангелските същества като такъв светъл пример, без да добавяме въображението, с което те ни могат да ни напълнат в нашето съзнание и да изкривим представата за тях, тогава ще свържим по един естествен начин с тези съзнания. Но ако си представяме и запълваме съзнанието си с едни въображаеми представи, по-скоро ние излизаме от реалността, в която живеем и може да се заблудим значително. Дават ни знаци ангелите за своето присъствие, които със сигурност не са породени от нашето въображение, защото те идват изключително изненадващо при нас. Когато ние имаме съмнения в живота ни, обикновено получаваме някакви знаци, символи, условни стрелки за пътя, по който вървим. И е добре да бъдем с отворени очи и отворено съзнание към тези знаци, да не ги пренебрегваме. Имам чувството, че хората преди нас са разчитали тези знаци в пъти по-добре от съвремието ни. Има ли са една азбука, която им е помагала? Да, това наистина е така. Помагала им е да имат един общ език с ангелите. Сега обаче виж колко е интересно. Словото на нашето съвреме е особено замърсено, което по някакъв начин също отблъсква ангелите от нас. Ако ние общуваме с едно чисто слово, със сигурност те ще бъдат по-близо до нас. Защото все пак, отново ще го кажа, това са носители на чистотата. Същества, които са носители на чистотата в себе си. И е нормално, където има чистота, те се чувстват вкъщи. Така че, където на земята има чисто слово, чисти емоции, чисти чувства в отношенията между хората или едно общество, държава, град, тогава ангелите присъстват и то се усеща. Както в природата. На такива места. И не става въпрос човек да си въобразява това присъствие, да се моли да види ангелските същества по начина, по който му е внедрена една представа. Но по-скоро да бъде с отворено съзнание към тези същества, за които са говорили по-мъдрите личности от нас. Игор Волк ми каза
нещо в личния ни разговор, което аз на публичните срещи споделям. Ако ми зададат такъв въпрос, но няма да го направя по телевизията. Защото... Не, няма да го направя по телевизията. Но знам как са се материализирали... Свързали с целия екипаж на Международната космическа станция. И нито един от екипажа не е останал безразличен. Нито един. Когато ангелите искат да свържат с хората, това е една толкова силна енергия, която човек обикновено не може да си обясни. Така че, когато ние в ежедневието си почувстваме една лекота и сила на духа, особено в трудна ситуация, можем да считаме, че това е някаква подкрепа от по-висшите светове. Защото човека не е единственото творение на Господ и не би трябвало да се разглежда като такова. Знаеш ли, а смъртни или безсмъртни са ангелите? Ангелите са вечни същества. Вечни? Да, както и Господ. Защото битуват тези въпроси и е добре да получат нашия скромен отговор, без да, труден, твърдим, че ние сме. Ако разглеждаме и това, че все пак има една по-трудна група от ангелски същества, която е... Трудна? Да, по-трудна група ангелски същества, която е описвана във всички книги по тази тема. Ангели на гравитацията, т.е. с една друга посока на процеси, свързани с Божественото, така наречените паднали същества. И там можем да видим, че макар, че ангелите също са, както и човешката душа, вечни същества в Божественото творение, някои от тях, както и някои хора, претърпяват особен вид мисии и изпитания в Господ. Те обаче, всичките тези същества, са устроени и създадени, както и хората, и ангелите, по начин да се върнат към Господ. Чакай, чакай, аз нещо се обърках. Изпитания в Господ, какво искаш да кажеш? Както човека, така и някои ангели претърпяват падение. От една гледна точка, това е най-голямото изпитание, което може да претърпи едно същество спрямо Господ. И независимо от това, че гравитацията влияе понякога и на ангелите, и на хората, все пак... Чакай, чакай, ти тук гравитация използваш като метафора най-вероятно. Разбира се, да. Но и във всеки буквален смисъл също, от Нютон нататък, можем да видим, че независимо от това явление, друга е темата за гравитацията, някой път може да обсъдим, всички същества, които произлизат от Господ, да, рано или късно се връщат в абсолютната свързаност с Него. Независимо от къде преминават, какво се случва в живота им, това е една велика надежда, която ни дава истината и знанието, Божественото, че независимо от трудностите, които претърпяваме и които до голяма степен са провокирани от паднали същества в човешкия свят, ние се връщаме към Божественото с устройване на нашата воля към доброто. Как така в 21 век? Ами, така, с едни особени усилия, човек може да превъзмогне провокациите на материалното и те вече да не ограничават силата на неговата душа, той да е в материята, но тя да не го контролира и всъщност той да я разбира и така да бъде по-свързан с Божественото, по-разумен човек. А не човек, който е в плен на материята. Именно това идва от разумните същества като идея в човека. Този вътрешен стремеж към красивото, към доброто, възвишеното, изкуството. Приличат ли ангелите на това, което виждаш зад мен? Има различни видове ангелски същества. Една от групите, които са описани в Библията, изглежда точно по този начин. По-близо до човека. Но има и същества, които ние с формите, които сме свикнали да виждаме, не можем да си ги представим.
Да, нещо, не, за което... Не са човекоподобни. Както звездите. Ние звездите ги виждаме отдалеч, далеч, далеч. През деня не ги виждаме даже. Те съществуват, ние не ги забелязваме. В някакъв определен момент, когато стане по-тъмно, ние ги виждаме, защото те се открояват и все пак не ги виждаме точно какво са. Много интересен въпрос ми подсказват моите колеги. Ангелите помагат на хората. А хората могат ли да помогнат на падналите ангели? Да, всъщност по една много интересен въпрос. Когато погледнем Божествения план, може да се види, че има една двупосочност между падналите същества и човека. В двете посоки има някаква комуникация. Сега, разбира се, по-добрия вариант е човек да вземе изпитите, които му се предоставят от падналите същества и така да помогне на тях те да се изкачат на по-високо ниво. Защото как са нещата устроени? Ако има един човек в негативни емоции около теб, ти имаш две възможности. Или да трансформираш неговите негативни емоции, или ти да се заразиш от тях. В такъв случай, ако това не е човек, а едно друго същество с негативна енергия, ти имаш две възможности. Или да влезеш и ти в това състояние, или задържайки се ти в твоето благополучие и състояние, да му помогнеш на това същество, да получи другия импулс и да има шанса да излезе от него. Това важи и за хората, и за други същества с по-негативен заряд от положителя. Така че тук има нещо ключово. От едната посока разумните същества ни носят блажени състояния. От другата посока съществата ни изпитват, както и в човешки форми, да излизаме от божественото си състояние. Въпросът е в нашия избор. Към кое клоним повече? Кое си избираме като фундамент на нашето ежедневие? Да трансформираме негативни състояния в положителни или обратното? Някой път това става, както знаем, и несъзнателно като процес. А как да разпознаваме знаците на ангелите? Един от важните знаци за човека не е нещо буквално физическо. Някой ангел да се появи и да ти каже, нека да правим добро. Но по-скоро, когато човека се зарежда с едни приятни състояния в себе си, той да осъзнава, че тези състояния идват от по-висшия свят и това е един особен знак за посоката на развитието на човек. Тоест, когато човек е обезсърчен, обаче от нищото му дойде едно състояние на надежда, добро, вдъхновение или някаква сила, без причина, той да знае, че това е знак от ангелите за посоката на неговото съзнание. Знак от висшите същества, разумните същества. По същия начин можем да засичаме и някакви знаци от другата посока, когато сме били в много хубаво състояние, енергийно, обаче от нищото влезем в някакво необяснимо негативно състояние, да знаем, че това е един вид духовен изпит, провокация. И по мои наблюдения, човек би трябвало да се следи повече от 2 минути да ни остава в тези състояния. Негативните. Да. Да се опитва поне. Възможно ли е енергийно да ни влияят? Да, както казах, има такива външни влияния, но все пак човека позволява на другите същества да му влияят. Със своето внимание, воля, избори. Така че независимо от всичките тези външни влияния, много е важно личното състояние на човека и неговите избори. Дали човек предпочита здравословните и разумни енергии да бъдат част от неговото тяло и съзнание, или пък в дадени моменти се избира един друг вид състояния, които могат да му повлияят. Всичко е въпрос на избор в този контекст. В моите записки съм отбелязал нещо, което прави впечатление в наши дни. Все по-често литературата, киното започва да ни дава своята гледна точка за ангелското присъствие. С какво си го обясняваш, Джорджия?
Първо, че темата е много... Има много голяма жажда от страна на масата на човечеството към тази тема. Но както това помага да се представят във форма, дали тя ще бъде от страна на киното или на някакви други продукции, или пък от литературата, както е приятно да ни се припомня за присъствието на тези същества, така ние би трябвало все пак да бъдем внимателни с формите, които приемаме за действителни. Когато т.е. гледаме някакви продукции или четем книги по тази тема, все пак да ги свързваме и с по-древни знания, които говорят за това, и да видим до каква степен тези неща, които ни се представят, са действителни. Т.е. може да се каже, че има и една такава тенденция да се представят като фантастични герои тези същества, за да може човек да ги приема като фантастични, а не като действителни. Свързването с тези същества е възможност за всеки един от нас. Така ли да разбирам? Да, възможно е, и всеки един човек в живота си е имал моменти, когато ангелите са се свързвали с него, но по някой път вътрешният телефон на човека дава на заето. И как да поправим линията? Линията може да се поправи, когато човек започне да изучава тези същества като реални творения от Господ и започне да изчиства наслоените представи за тях, които много често са илюзиорни. Така е за всяко нещо, когато нашият телефон на съзнанието дава на заето. Ако ние възприемем ангелите като още едни същества и се доверим на великите личности на историята, които ни говорят за тях, тук има пак елемент на вяра, доверие, знание, тогава със сигурност ще се свържим с много повече енергии, които са възвишени. Има много... Щях да те провокирам да ми дадеш примери. Да, исках да дам един пример, че има много емоции в човека, които са в контраст с свързването с възвишените същества. И докато човек е в плен на тези емоции или състояния, той по автоматичен начин отблъсква контакта с Божественото. Така че един от методите, които по естествен начин човек може да свържи с ангелски същества, е когато изчиства своето съзнание, изчиства своите състояния, които не са негови лични, а те са присвоени от външния свят. Нервни състояния, агресивни състояния, гневни състояния са в разрез с разумното и с Божественото. Така че докато човек е в тези състояния, той по автоматичен начин изключва способността си да се свързва с тези възвишени същества на чистотата. Има ли формула? Да, формулата е много лесна. Да направи човек самоанализ на себе си, колко от неприятните му състояния са излишни за него и да почне да работи върху това, се освобождава от тях. Но това да го прави с едно вдъхновение, т.е. да не го прави просто така по механичен начин, а чрез осъзнаване. Ти виждаш, че агресията е ненужна и се освобождаваш от нея. Тя по някакъв дълбок начин е навлязла в човека, но човек може с усилия да се откъсне от нея, когато я регистрира като нещо излишно и ненужно за него самия. Както и гнева, както и ненужните слова на ежедневието, които са обидни. Едни автоматични реакции, автоматични приемствености на човека към заобикалящите неща могат, когато се трансформират, да доведат човека до една по-висша природа в него самия. Георгия Николова, благодаря за това участие. Много благодаря за поканата.